да хвалят, да издигат Твоето име. Да Ти благодарим за всичко, Господи. Защото ако не Ти благодаря, Господи, то всичко е напразно на тази земя, Господи. Моля Те, Боже, мили от сърце на сърце, благослови всяка една душа сега, Господи. Благослови всички моите брати и сестри. Защото, Господи, ние сме дошли да се срещнем с Тебе, Господи. На първо място, Господи, да викаме към Тебе, Боже, да кажем и нуждите си, Господи. Ако има сред нас болни, нека да бъдат изцелени в раните на Исус Христос. Господи, ако има сред нас хора наранени в сърцето, Господи, от някой човек, Господи, освободи тази душа, Господи. Моля Те, Боже, прости ни греховете, Господи, защото ние волно или неволно съгрешаваме пред Тебе, Господи. Тайните ни грехове премахли, всичко да бъдем свободни, Господи. Защото не можем да скрием нищо, както и Давид казва. Сърце чисто сътвори в мене, Господи, и дух постоянен обновявай вътре в мен. Господи, благодаря Ти за гостите ни, за брата ни, Господи. Благослови съпругът му, децата му, Боже. Укрепи ги, Господи. Ти знаеш и техните нужди, Господи. Благослови ги, Господи, всичко, от каквото се нуждаят, Боже. Моля Те да благословиш и в цяла България, Боже. Благослови всеки един град, всяко едно село. Благослови, Господи, по всичките държави, Господи, където са събрани брати и сестри. От всяко едно език, народност, племе, Господи. Сплотявай ни, Господи. Благославяй ни, Господи. Да бъдем свързани чрез Святието Дух, Господи. Моля Те, Боже, благослови службата ни от начало до края, Господи. Нека нищо по-човешки да ни бъде. Когато Те хвалим, нека да бъдем докоснати от Тебе. Нека да бъдем изцелени, освободени, Господи. Когато слушаме благодарности, Господи, да има всички, които не са благодарни, да Ти благодарят. Когато ще слушаме Словото Ти, Господи, вярвам, че Ти си приготвил тази храна, от която се нуждаем, Господи. Тази храна, която ще ни промени, Господи. Тази храна, която ще вникне дълбоко в нашите сърца и ще даде, Господи, плод. И този плод да бъде дълготраен, Боже. Моля Те, благослови ни сега, Боже. И в Твоите ръце се оставим и Ти благодарим. Всичко молим в името на Исус Христос. Амин. И сестри, нека Бог да ни благослови. Благодарим на Бога, че можем заедно да хвалим и да прославим Господа. Готови ли са да хвалим Бога? Нека да се изправим, нека да изпеем и сърце ни да и тъгува Исус е Твой Божа. Сърце не тъгува, Исус е Твой баща, сълзи да се лея, не крей робта. Никъде забравя Той своите деца. Всичко с любов му кажи, сърце за теб ще изгрее и ще изчезнат сълзи. И житейна рика и благодатен
Слънце за теб ще изгрее и ще изчезнат сълзи. Всичко държи на Исуса, всичко с любов покажи. Слънце за теб ще изгрее и ще изчезнат сълзи. То свят не е мой дом, то само пътни съм. Погасната висата, вечът небеса, Спасителя зове, аз горе в небе. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. О, Господи, друг няма да чуде, какво ще правя, що небето е мой дом. Спасителя зове, аз горе в небе. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. Очакват ме, аз знам, светли небе, грехът ми е простен, но колко съм блажен. Знам, ще ме вземе Той при Него в небе. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. О, Господи, друг няма като Теб, какво ще правя, що небето е мой дом. Спасителя зове, аз горе в небе. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. О, Господи, друг няма като Теб, какво ще правя, що небето е мой дом. Спасителя зове, аз горе в небе. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. Аз не се чувствам тук, този свят у дома. Псалом 119, 137. Праведен си Ти, Господи, прави са и Твоите присъди. Постановил си изявленията си с правда и превъзходна истина. Моята ревност ме изяде, защото противниците ми забравиха Твоите думи. Твоето слово е твърде чисто, затова аз когато Ти го обичам. Нищожен съм и презрян, обаче не забравям Твоите заповеди. Твоята правда е вечна правда и законът Ти е истина. Неволи и отеснения ме постигнаха, обаче Твоите заповеди са моя наслада. Твоите изявления са праведни до века. Вразуми ме и ще живея. Амин. Велики чудесни са Твоите дела, Господи мой Боже, Боже всемогъщи, праведни истини са Твоите пътища, Твоите пътища, Царю на царете.
се явиха, Твоите праведни съдби, понеже всичките народи ще дойдат и ще се поклонят пред Теб, защото се явиха Твоите праведни съдби. За Твоите дела, Господи, мой Боже, Боже всемогъщи, праведни, свени са Твоите пътища, Царю на царете, Цар на Твоите пътища, Царю на царете, Цар на вековете. Господи, благодаря Ти, Господи, за Твоята милост, Господи. Наистина Твоите дела са велики и чудесни, Господи. Защото, както казва Словото, че Ти съдействаше на Твоите ученици, Божи, където отиваха Ти чрез чудеса и слемени им съдействаше, Господи. Така искаме, Господи, където отиваме, Божи, винаги да се прославиш чрез нас, Господи. Нека ние да бъдем инструменти, като тази китара, Божи. Така на настрой, Господи, за да можем да бъдем угодни, Божи. И когато хората погледнат към нас, Господи, да бъдат докоснати от Тебе, да бъдат освободени, изцелени. Господи, хората да искат прошка от Тебе, да се покаят, да приемат и да кажат, че Исус Христос е техният Бог. Нека да го приемат за свой личен Спасител и Господи. Моля Те, Господи, близките ни, родителите ни, спаси, Божи. Покажи милост към тях, Боже, кумшите ни, приятелите ни, Господи, от света. Боже, враговете ни, Боже, покажи милост към всички хора, Господи. Ти за това дойде и даде живота си, Господи. За да не погине ние един, който вярва в Теб, но да има вечен живот. Благодарни сме Ти, Боже. Благодарни сме Ти за тази кръв. Благодарни сме Ти, че в раните Ти ние сме изцелени, Господи. Слава на Тебе, Исус. Амин. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Греховете Ти в морето Той хвърли. Заради Исус на кръста пострада. Заради Исус на кръста пострада. Заради Исус на кръста пострада. Името Ти на небето записа. Служи Господу, Исуса прослави. Служи Господу, Исуса прослави. Служи Господу, Исуса прослави. Любовта Му нека в тебе да гори. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Греховете Ти в морето Той хвърли. Греховете Ти в морето Той хвърли. Издигам очи на Теб и кръстя лице.
без Тебе не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога без Теб. И стигам очи към Теб и търся лицето Ти, чакам Тебе сега. Така нуждая се, така жадувам Те, не мога без Тебе сега. В Тебе отпускам се, в Тебе почивам си, Те сигурен чувствам се и нежно ме водиш Ти, при тихите си води, душата ми Ти напои. Къде бих отишъл без Тебе не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога без Теб. Къде бих отишъл без Тебе не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога без Теб. Не мога без Теб. Исусе, чуй сега, където идва си. Знам, че си жив и милостив, пълен с благодат. О, Исусе, чуй ме сега, където идва си. Знам, че си жив и милостив, пълен с благодат.
Благословен да е всеки един, който е дошъл в Божия народ, за да се срещне не с мен, не с човека, но със своя Създател. Винаги, когато се молим за нужди, проблеми, неща, които са част от нашето ежедневие, насърчаваме винаги, когато започваме да се молим, молете се: Господи, аз ти благодаря, че ти винаги ме слушаш. Това е нещо, което отключва небето. Това е нещо, което сам Христос, ако си спомняте Божието Слово, каза: Отче, аз ти благодаря, че ти винаги ме слушаш. Примера, който ни дава Той, е добре да го използваме и ние. Защото нашият пример в земния път е Исус Христос. Не бащи, не майки, не баби, не дядовци. Да, те са част от нашето семейство и в даден момент са били наш пример. Но истинският пример е Господ Исус Христос. Защо? Защото Той е 100% човек и 100% Бог. И другото нещо, което искам да спомена преди да започнем, когато Бог ни е поставил на тази светла пътека, по която трябва да вървим, нека да не се откланяме нито наляво, нито надясно. Защото и от двете страни е тъмна и гъста гора, която ако се отклоним, може да не се върне. И да вярваме, че накрая на тази светла пътека ни чака сам Бог. Амин. Така, тази сутрин, особено последната песен, се споменаваше за милост и за благодат. Тази сутрин искам да говоря за милост и за благодат. И да имаме едно разбиране в християнския си живот за тези две думи, които Библията изобилва и изобилно споменати по много пъти. Може би всички сме чували тази сентенция, която казва: милост е да не получим това, което заслужаваме. В случая ада. Благодат е да получим това, което не сме заслужили. Рай. Така че, наистина, когато благодарим на Бог и заставаме тази сутрин, и аз вярвам, че всеки един ще бъде благословен от Неговото Слово. Докато го слушаме, да имаме това разбиране, че това са две неща, това са два дара от небето, които ние не сме заслужили по никакъв начин. Нито с дела, нито с живота си, нито с имането си, нито с парите си. С нищо не можем да заслужим милост и благодат. Но това са два дара и сами по себе си те се различават един спрямо друг. Но на първо място искам да погледнем едно друго нещо в Божието Слово, където се говори за лицемерието. В нашето лицемерие всеки един от нас в определен момент от живота си е бил лицемер
може би ние продължаваме да лицемерим. И със сигурност го правим, но искам да видим защо така се получава и какви са плодовете от това. Всичко това е свързано с милостта и благодата. В лицемерието ни, когато хората говорят за нас, ние обичаме хората да говорят така за нас. Когато говорят за нас, винаги оценката им е по-висока от нашето вътрешно състояние. Какво искам да кажа? Когато, както брат Бехнур каза, че ходи по магазина и се радват на белите зъби и на усмивката и на нашите лъчезарни лица, вътрешното ни състояние отразява ли това, което виждате на лицата ни? Ако тяхната оценка е по-висока от нашето вътрешно състояние, ние лицемерим. И щеше да е много по-зле тяхната оценка, ако те знаеха истинското наше духовно състояние. Няма нищо лошо в това да ходим, да благовестваме, да се усмихваме. Бог ни предизвиква и ни насърчава да вършим това. Какво казва Бог? Какво казваш, когато споменава в Словото, когато постим? Да ходим така горливи, отдърпани, обърпани. Не, той казва, служи миро. Служи миро на главата си. Да не те виждат по фарисейски начин, че постиш. Че си много загрижен, че си много отруден. Радвай се. Радвай се. Така че ние не бихме казали за себе си, както Христос каза за фарисеите, не бихме казали за себе си, че сме лицемери. Но ако Исус Христос каза тези неща на фарисеите, че те са, и ако ние бяхме до Него и ги попитахме, те също щяха да кажат, че те не са лицемери. Имаше ли надежда за тях? Надежда има за всеки един. В Матей 23 глава 27 стих се казва така: горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото приличате неваросани гробници, които отвън изглеждат хубави, а отвътре са пълни с мъртвешки кости и със всякаква нечистота. 28 стих. Също така и вие отвън изглеждате на човеците праведни, но отвътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Единият стих говори за лицемерите, за фарисеите, да го приемем старозаветно, така както са били те свещеници, но този 28 стих казва също така и вие. Към кого е това обръщение? Към Църквата Христова. Също така и вие. Да, ние не се имаме за фарисеи. Още по-малко се имаме за лицемери. Но всеки един от нас, всеки ден трябва да сравнява вътрешното състояние с оценката на околните. Това какво казват те за нас. Защото те казват, ето те са вярващи, ето те са много радостни, ето те са дори много святи, те са много праведни. Да. Защо? Защото имаме правдата на Христос. Нашата правда, ако я видят, няма да ни срещнат на пътя и ще избягат от другата страна. Ще отидат на другия тротуар. Външно изглеждаме праведни и хората ни виждат като такива, но опасността е, че може да сме пълни с лицемерие отвътре. Ето това е опасността за нас, като вярващи днес, през 2024 година. Господ Исус Христос използва думи, които аз не бих си позволил да нарека никой тук или на което и друго събрание да е, така както той нарече фарисеите. Той използва думи, които никой проповедник не би си позволил да използва. Но има една голяма разлика. Но Христос щеше да умре и за тях. И Той единствен имаше право да използва тези думи. Христос щеше да умре за тях. Той беше на път към Голгота, когато им казваше това. И Той виждаше през религиозната им усмивка, през красивите им облекла, през, да кажем, добрите думи, които говориха, защото те винаги говориха избрани думи, за да изглеждат добре в очите на хората.
Но малко по-надолу в същата тази глава, 37 стих казва: Иерусалиме, Иерусалиме, ти, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените до тебе. Колко пъти съм искал да събера твоите чада, както кокошката прибира пилетата си под крилата си, но не исках. Лицемерие е, ако мнението на другите хора, които ни познават, е по-високо от реалността на това каква е била нашата изминала седмица, и ако има някаква разлика, тогава има някакво лицемерие в нас. Запомнете. Ако има разлика в оценката на хората и нашето вътрешно състояние, има някакво лицемерие в нас. И всичко, което Христос тази сутрин би ни попитал е: желаете ли да ви променя? Искате ли да ви променя? Защото в този 37 стих се каза: но не искахте. Но не искахте. Има голяма разлика от това да искаме и да не искаме. Ние решаваме със свободната си воля. Ще предам ли живота на Христос? Ще искам ли Той да промени тези тъмни кътчета в мен, да ги очисти, или ще ходя като вароса на гробница и ще се надувам, този болен някой ден се пухне. Ако Святия Дух ни изобличава, просто да сме честни и да кажем: да, Господи, благодаря Ти, че Ти ми го показваш. Желая да бъда променен. Знаем историята на двамата братя Исав и Яков. Знаем тази история, как Исав един ден реши да отиде на лов. И ходи, обикаля, той беше много добър ловец. И в целият този, да речем, горещ, изнурителен ден, Исав се върна без никакъв дивеч. И когато беше в това си състояние, изморен, гладен, влезе и целият дом мирише на яхния. Ухае. На приятно сготвена мача. И кой е насреща? Лукавия Яков. Ще ти дам. Ще ти дам. Ще ядеш. Ако ми дадеш първородството си. Ако ми дадеш първородството си. И от този момент, след като изяде тази яхния, животът на Исав се промени завинаги. Неговият живот се промени завинаги. Няма яхния, заради която се струва да загубиме нашето първородство, братя и сестри. Считайте го новорождението си и спасението си. Светът и дяволът ни предлагат всеки ден по най-различни начини този вид яхния, да го кажем. Точно когато сме най-гладни. Точно когато най-много желаем това. Най-много имаме нужда от това. И тези гозби и блюда се предлагат. Казвам ви го в контекста с това, за което разсъждаваме за Исав. Нямам това предвид, че постоянно хора ни преследват из улици с чини и ни предлагат: дай си първородство, дай си първородство. Не. Това е духовно, трябва да разбираме нещата, защото ние сме духовни хора. Новородени и Святия Дух е във всеки един от нас. И това, което ни предлага света с различни миризми и вкусове, изглежда различно, вкусно, привлекателно, което ни привлича. Но запомни, всичко, което светът ни предлага, не си струва, без значение колко вкусно изглежда. Дори дни след като вкусът на тази неустоима в кавички яхния, която светът или дяволът ни е предложил, и този вкус вече е преминал, ние се събуждаме и осъзнаваме, че сме изгубили първородството си. Изгубили сме спасението си. Тогава животът се променя завинаги. Така че никога не забравяй, че през целия ни живот
на нас не се предлагат тези вкусни форми на яхния. Всеки ден. Всеки ден. И не случайно пеем тази песен "Борба не престане с наш живот". Борба. Ние сме въвлечени в духовна битка, която е много по-жестока от физическа битка с бомби и с автомати. Духовна. Ако той не представя, няма да представяме и ние. Ние сме въвлечени в тази война. И може да си загубил битката тази седмица, може да сме се решили по един или по друг начин, но не позволявай да изгубиш войната. Да, определени битки можем да ги изгубим, но войната не. Войната се води на различни фронтове, битките са различни, но в крайна сметка това може да е желание, може да е поход, може да е лоша дума, може да е зъл език, може да е конфликт, може да сме въвлечени във всякакви ситуации в действия. Това не трябва да ни спира. Изходът от войната, искам да ви кажа и да ви насърча, изходът от войната беше подпечатан на Голгота. На Голгота. За цяла вечност, когато дяволът донесе върху Господ Исус Христос всичко и не можа да го победи. Всичко направи. Впрегна целия си арсенал от интелект, от ярост, от злъч, от гадост, всичко, на което е способен. Той все още е способен, но беше победен. Алелуя! Слава на Бога, защото сме изкупени от един жив Господ, който ни е възкръснал и който не умира до века. Царството му е вечно. Ако изгубим тези битки, седмица след седмица, не се отказвай. Не се отказвай. Не се отказвай, колкото и да е трудно, колкото и да изглежда невъзможно, колкото на моменти да се опитва нашия враг да ни смачка. Не се отказвай. И много от нас постоянно водят живот, който се нуждае от какво? От прошка, защото се грешава. Всеки един от нас има такъв живот. И през цялото време за едни и същи грехове съгрешаване, покаяние, прошка. Съгрешаване, покаяние, прошка. Римляни 6 глава, 14 стих казва така. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Тази сутрин казах, ще си говорим за милост и за благодат. Няма да ви владее. Да, може да се спъваш, може да падаш, но не си под закон, а си под благодат. За всеки грях, който извършим и се покаем, има прошка, има милост за всеки. Има милост за всеки. Кръвта на Господ Исус Христос, казва, ни очиства от всеки грях. Алелуя! От всеки значи от всеки. Няма такъв грях, който да не може да бъде простен. Сега знаем друго място от Словото, което казва да не хулим Святия Дух. Но това е за по-напреднали. Хора, зрели, християни, които са чели Словото си и имат разбиране. Докато гледах тук лиманчето с Серкан, който и да мине край него, докато той си маха биберона и си слага пръста в устата и си го смучи нарочно, никой няма да му направи впечатление, никой няма да дойде да му каже, що така правиш. Но ако аз изляза пред вас да говоря и си лапна пръста и почна да си го смуча, ще кажеш, този да си ходи. Нали? Говорим и за зрели хора. Ако водим живот, в който грехът е постоянно господар над нас, съгрешаваме, молиме за прошка и все още сме простени, ние сме простени, но грехът е все още господар над нас. Защо? Защото пак отиваме и се грешаваме. И пак се покаяваме
И пак е господар над нас, и пак се покаяваме. Съгрешаваме, се покаяваме. И утре ще се събудим и ще направим същото нещо. Не те насърчавам да правиш същото нещо. Само ти казвам. Да не се спъваш в тези неща, които се случват в ежедневието ни. Защото до края на живота си ние ще водим битка. Но това не трябва да ни спира. И когато се събудим, можем да кажем същите думи на своя мъж, на своята жена, на своите деца, на своите колеги, на своите съседи. И можем да бъдем в същото лошо настроение. Евреи 4:16 казва така. Затова нека пристъпваме. Къде? С бой, с песници, с гняв. Нека пристъпваме с дръзновение. Дръзновение към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. Която да помага в подходящото време. Милостта е безплатна. Всеки получава милост. Но благодатта ще ни струва нещо. Милостта е безплатна, но благодатта ще ни струва нещо. 15 стих по-напред казва, защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости. А имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Нямаме такъв, но имаме един Спасител, който във всичко беше изкушен, но не падна. Но пак остана без грях. Христос казва, знае силата, която грехът има над вас. Знае силата, която грехът има над човешките същества. Защото аз съм човешко същество. Той е 100% човек и 100% Бог. Там не е 50 на 50. Някои хора са си мислили, че на времето, че Бог е 50%, Христос е 50% Бог, 50% човек и така на 100% се запълва. Не. Той е 100% човек и 100% Бог. И знае, понеже казва, станах човек, знае как грехът, ако му позволиш, ще бъде господар над теб. Тогава какво мога да направя? Да тичам с увереност към трона на благодатта. Там какво се казва, че ще получиш? Милост веднага. Отидеш ли пред трона на благодатта, получаваш милост веднага. Всеки един, който отиде. Само докато се появиш пред трона на благодатта и си получил милост. Грехът ти е простен. Така че това е първото нещо, което трябва да направиш. Но интересно е, че благодатта, за благодатта се казва, че какво? Трябва да се намери. Да се намери. Обръщали сте внимание до сега на този стих? Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодатта, за да придобием милост. Показваш, явяваш се и получаваш милост. За да придобиеш милост. И да намерим благодат. Трябва да я потърсиш. Благодатта не е точно като милостта. Съжалявам, ако тази сутрин за първи път го чувате и има раздвоение във вас или започват да се сблъскат въпроси, но ще отговорим. Така че това е първото нещо, което правим. Получаваме милост. Много християни идват пред трона, веднага получават милост и те все още са победени от греха. Да, покаяли се, да, простено им е, получават милост, но те не намират веднага благодатта. Бог не крие милостта, тя е свободно достъпна, но Той
крие благодатта. Това е принцип в цялото писание. Първо Петрово, 5 глава, 5 стих казва: така и вие, по-младите, покорявайте се на презителите. Всички един на друг. Това за какво ни говори? За бой в църквата. Това ни говори за смирение. Един на друг. Един на друг. И казва: облечете се със смирение, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Така. Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Ако го перефразираме, може да си горд и да получиш милост. Схващате ли? Може да си горд и да получиш милост. Аз съм горд, идвам пред Бог, казвам: Господи, покажи милост. Покажи милост към мен. И Той показва. Но вътрешно аз съм все още горд. Аз не съм се смирил. Защото Словото казва, че на смирените дава благодат. Ето тук е разковничето. Къде е милостта и къде е благодатта? Защото какво казва Словото? Той прави слънцето да изгрява и за добрите, и за злите. Той прави слънцето да изгрява и за горделивите, и за смирените. Той позволява посевите на гордия човек да растат. Банковата сметка на гордия човек да расте. Позволява на гордия човек да расте в бизнеса, в спорта. Ние знаем, че има доста горди спортисти. Няма нищо лошо. Бъди горд. Имаш голяма банкова сметка, но един ден ще отговаряш за всичко, което си придобил и какво си направил с него. И в каквото и да е, гордостта е успешна в този свят, брати и сестри. Много често ние залитаме и се хлъзгаме в тази плоскост и казваме: как не мога да съм като този, погледни го колко е успешен. Пак аз не съм толкова успешен. Аз нямам такива къщи, нямам такива имоти, нямам такива коли, нямам толкова пари. Кажи Господа и спасението за вечността. Така че гордостта е успешна в този свят и това е просто милост от Бога, че Той не е хвърлил тези хора веднага в ада. Защото ако трябваше да получаваме веднага за греховете си заслуженото, Бог трябваше да изхвърли всички хора в ада. Всички трябваше да отидат. Нито един не заслужава спасение и милост. И милостта и благодатта са дар от Бога. Не ме разбирайте погрешно. Милост получават и гордите и смирените, а на смирените се казва дава благодат. Така, ако имам две специални награди и имам, да кажем, айде да не са две, 3-4 деца и те дойдат при мен, милостта ще я дам на тях веднага. Но гордостта ще изгледам в тези 4 деца в очите им кое е най-смирено и благодатта ще я дам на него. Няма да я покажа на другите 3. Защото виждам гордост в очите им. Дам благодатта на тези гордости, те няма да се смирят никога. Те няма да потърсят смирение никога. Те ще се останат горди. За нас е много важно това, което се казва в този стих от Божието Слово. А на смирените дава благодат. Матей 13, 44 надолу казва, там се говори за притчите за скритото съкровище и скъпоценния писък. Небесното царство прилича на имане, скрито в нива. Аз съм скрил тези 4 деца. Давайте. Небесното царство прилича на имане, скрито в нива, което човек, като го намери, скрива го и в радостта си отива, продава всичко, което има и купува онази нива. Небесното царство
Прилича още на търговец, който търсеше хубави бисери и като намери един скъпоценен бисер, отиде, продаде всичко, което имаше и го купи. И в двата случая се казва, че го намери. Търсил го е и го е намерил. Не е стоял така вкъщи и нивата да му падне на главата. Не. Нито пък скъпоценният бисер да го удари по челото. Както се седи в хамака или в двора и се лежи. Не. Ходил е и го е търсил. И го е намерил. Ще го намери, като го потърси. И тази благодат, която Бог иска да намерим и да я търсим и да я намерим, тя е скрита от горделивите. Тази благодат е скрита от горделивите. Така, да се снишиш при всяко взаимодействие с твоя съпруг, с съпругата ти. И когато получиш благодат, смирявайки се, ще откриеш. Може да го пробваш това нещо през тази нова седмица. Ще откриеш, че тази ситуация, в която винаги си се провалял, тогава ти се отварят очите на сърцето, за да видиш как да намериш решение в ситуация, която изглеждаше безнадежна винаги преди това. Само се смири. Само реши вътре в себе си този път да не отговаряш по начина, по който си отговарял до сега. Да не нападаш по начина, по който си нападал до сега. Просто го реши през тази седмица. Смири се. И ще видиш резултата във всяка една сфера. Не казвам, че ще е лесно, но ще е благословено. Това е тайната на щастливия брак. Това е тайната на щастливия живот. Това е тайната на добрите връзки в църквата, които процъфтяват. Има и друго. Ако си много гостоприемен, не се хвали колко си гостоприемен. Не. Нека да дойдат, така и така, решил си, поканил си ги, извикал си ги, нагостил си ги. Не се хвали колко си гостоприемен. Остави те да говорят за теб. Остави те да те хвалят. Те да прославят Бога и да кажат: Господи, благодаря ти за този брат или за тази сестра, че ходих и така, се срещаме, нахраним, нагостиме, говорихме и така. Но не се хвали сам. Колко си гостоприемен. Защото това е гордост. Но е добре да се смирим като Господ Исус Христос. Йоан 12:24 казва така: Истина, истина ви казвам, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то се остава само. Но ако умре, дава много плод. Ние нали искаме плодотворни бракове? Искаме да имаме плодотворни бракове. Искаме да имаме плодотворен дом. Искаме плод в живота си. Искаме плодотворна църква. Но тя трябва да е падаща в земята и умираща за себе си. Да се смирим, без да се страхуваме, че ще се възползват от нас, а да имаме доверие в Господа. Това е много трудно за християнина. Да се смири, без да мисли, че ще се възползват от него. Ние винаги оставяме една вратичка, така, когато почне много вече да ни стяга чепика по обувката, да казваме: чакай аз да си оставя малко християнството настрани и да им обясня на тези хора кой съм аз. До кога ще се разхождат по главата ми и по гърба ми? До кога ще правят това или онова? До кога ще имам търпение? Изчерпва ми се дълготърпението. Не, брати и сестри. Да имаме доверие в Господа, че Бог е допуснал тази ситуация, ние да бъдем в това състояние. И Той чака да се смирим, за да ни благослови и да благослови и тези, които са около нас и ни гледат. А е много важно. Да кажем: Господи, Ти ще ме защитаваш и аз ще мълча, вместо да говоря за своя защита, защото когато си отворя устата в своя защита, Бог няма да иска да ни познава. Така става обикновено. Почва да излизат неща, които не трябва да излизат. Почва да се казват неща, които не трябва да се чуват от човешко ухо. Пред света това изглежда какво? Изглежда глупаво. Ти ще оставаш да тамашка. Ти ще оставаш да си правят каквото си искат с тебе. Не дей. Покажи кой си.
Ако Христос беше постъпил така, никой нямаше да бъде спасен. Ако не беше извървял този път на смирение до Голгота, никой от нас нямаше да бъде спасен, нямаше да говорим тези неща и нямаше да се налага да имаме неделни богослужения. Защо? Защото Той е възкръснал в неделя. Неделя е възкресение. Не само на Велик ден. Неделя е възкресение. Съботата премина. Павел казва на коринтяните: вие сте умни, ние сме глупави. Първо Коринтяни, 1 глава, 17 стих надолу. Защото Христос не ме е пратил да кръщавам, но да проповядвам благовестието не с мъдри думи. Али? Ма той е фарисей от фарисей. Учил е при Гамалиил. Не с мъдри думи. Да не се лиши Христовият кръст от значението си. С простота. Но нас ни страх ни е да изглеждаме прости и глупави в светските очи. Да, но трябва. Защо? За да не се лиши Христовия кръст от значението си. Защото Словото на кръста, казва, е безумие за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Има голяма разлика. О, казва Коринтяни, вие сте умни, ние сме глупави. Ама вие може и да не сте спасени, понеже сте много умни. Понеже е писано: ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отхвърля, казва Божието Слово. Ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отхвърля. Всички науки, които гърците изучаваха, и в крайна сметка тяхната мъдрост, въпреки тези биологии, математики, физики, химия и всичко това, което беше тези учители тогава, Аристотел, всички останали. А е мъдрост, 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 събирана, знание. И Бог казва: всичко това ще го унищожи. Не, че не ги е дал той тези науки, този ум и тази мъдрост, но какво са тези сравнения с Христовия кръст? Как кореспондира всичко това с Словото, което Христос, Бог каза на този, който си построи? Безумецо, на кого ще оставиш всичко това, когато тази вечер ще ти се изиска душа? Няма да те питат какви оценки си имал по математика, по биология, по химия, по физика, колко висше образование имаш. Ще те попитат: ти приели Христа? Или си отиваш, както пее в тази песен: не спасен, не приел пак Христа. Пак, отново. Така че гърците изучаваха всичко това, но в крайна сметка тяхната мъдрост пропусна силата на Христовия кръст. Затова днес все още има толкова много християни, които се лутат между грях, покаяние, между грях, покаяние, между грях, покаяние. Когато се смирим, намираме благодат по пътя към кръста. Когато се смирим. Затова се казва, че там долу под кръста има едно място свободно. За всеки един, който се смири и застане под ножието на кръста при нозете на Христос. Бог да ни благославя. Така че, затова Павел казва: няма да се хваля с нищо друго, освен с кръста на Христос. С какво се хвалим днес ние? С някакъв златен кръст? Не обвинявам никой тук, ако носи златен кръст. Няма това предвид. С какво се хвалим пред хората в света? Че кръста на Христос е бил забавление за него, е бил удоволствие, е бил някакъв луксозен, лъскав кръст, красив, който е придобил цялото величие на света, и ето, след като го е придобил, Христос тогава е застанал и е дал да бъде разпнат. Не. Не.
Сега, интересно е това, което ми идва в момента на ум, че не е свързано с златните кръстчета и синджирите. Идолите имат нужда хората да ги носят. Знаем ли? Идолите имат нужда хората да ги носят. Но Бог казва своето слово: дори до старостави аз ще ви нося. Аз ще ви нося. Той е жив Бог, който носи нас през целия ни живот. Идолите не. Те трябва да се издигат от човешки ръце, те трябва да се носят от човешки ръце, защото са мъртви и в тях няма сила и няма живот. Така че Бог да ни благославя, когато правим нещо, да имаме разбиране защо го правим. Кръстът на Христос, казахме, не беше някакъв златен, но той беше възможно най-ужасното страдание, което някой можеше да преживее. И това е начинът, по който той ме призовава мен и теб да отидем, като се смирим и се смиряваме. Това е единственият път към силата, към победата и властта над греха. Единственият път. Добре, още един герой от Божието Слово. Знаем ли всички за него? Нееман. Знаем, че той беше горделив човек. Нали? Така. Нееман беше могъщ сирийски военачалник. Имаш достатъчно пари да плати на всички лекари, ако имаха лекарство за неговата проказа. Военният министър на Сирия. Толкова велик военачалник. И какво направи Божият човек Елисей? В контекста на това, което прочетохме, че казва: ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отхвърля. Така, какво направи Елисей? Елисей каза: добре, генерале, ти си сирийски генерал, добре, ще направя пътя за твоето спасение, глупав за теб. Отиди и се потопи 7 пъти в Йордан. Йордан, няма ли в Сирия мощни големи реки? Тук в този кален поток не трябва да се потопя, че аз крака си не искам да потопя вътре. Камо ли целия да влизам? Пътят за спасението ти ще бъде глупав в твоите очи, но ще бъдеш изцелен, ако се смириш и ако го направиш. Защото има изпитание в това послушание. Защото му каза 7 пъти да се потопи и Нееман отиде, в крайна сметка, когато послуша с логика си, отиде, потопи се веднъж, нищо не стана. Потопи се втори път, нищо. Трети, четвърти, пети, шести, нищо. Нищо не се случва в този кален поток. Йордан. Но на 7-я път, казва, когато се изправи, нещата му се бяха обновили. Алелуя! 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 Да бъдем смирени и ако сме дошли горди като Нееман, да излезем смирени като него, когато той излезе от Йордан. Нееман беше преживявал и виждал толкова много неща и може би някога се е къпал в златни вани и с златни прибори. Няма значение. Идва един момент, в който Бог ще те прекара. И ти трябва да се смириш, ако това, което желаеш, искаш да го получиш. Нееман, който беше преживял и видял толкова много неща, се представяше нещата по определен начин да се случат. Но Елисей дори не се показа пред него. Изпрати слугата си. Гези, отиди и му кажи. Знаем за Гези и няма да говорим сега за него. По прост начин, но трябваше Нееман да се смири. И ако Исус е тук тази сутрин, и Той е тук, няма нужда как ти и аз се чувстваме.
Може да ни е боляла глава, може да ни е болял гръб, пръст, крак, ръка, каквото и да е. Ако Той е тук, Неговото присъствие ни носи радост. Неговото присъствие носи радост. В богослуженията ни, в брака ни, на работното ни място, в училище, Исус Христос е там чрез Святият си Дух. Така че няма никакъв страх. Няма паника. Защо? През цялото време ти знае, че Христос е с теб. Какво се страхуваш? Да не изгубим земния си живот. Един ден той ще приключи. И страх. Не. Небето ни очаква, ние бяхме за всичките свети. Този отрязък от земен път е толкова, колкото Бог е определил. Но през този отрязък е много важно ние какво правим. Защото това дава отражение за цялата вечност. Така че насърчавам те, братко и сестро, през тази седмица пътят на смирението, да ходим в него и да видим дали силата на Бог не се проявява в живота ни. По начин, по който е по-дълбок, по-мощен от всичко, което някога сме изпитвали. Какво има в Христовия кръст, че той е глупост? Що да е глупост? При рождението на Исус Христос в яслата, когато ангелът каза на овчарите: не бойте се, Лука, 2 глава, 10 стих. Но ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовествам ви, благостявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Не бойте се. Така, това го казва на кои? На простите хора, на овчарите. Добре? Къде бяха мъдреците? Отидоха да търсят Исус Христос в двореца. Защо? Защото според мъдреците, тяхното разбиране е, че един цар нормално да се роди в дворец. Да, но този цар не беше като някой друг цар. Това е царят на царете. Царят на царете се смирява и се ражда в обор. Мъдреците го търсят в двореца. Така. След като си поприказваха малко с Ирод, те разбраха за какво става въпрос. Паднаха пътя и отидаха точно където трябваше, където беше Христос. И в момента, в който се каза това нещо на овчарите, вижте, защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът, ще намерите младенец повит и лежащ в ясна. В момента, в който това нещо се казва, 13 стих ни говори: и внезапно заедно с ангела се яви множество небесно воинство, което хвалеше Бога с думите: слава на Бога във висините. Алелуя! Слава на Бога във висините. Защо? Защото Христос се смири и дойде в човешка плът, там в този обор. Тогава, когато се смирим, цялото небе се радва и ликува. Когато се смиряваме. Не само когато един грешник се кае. Да, така е, тогава наистина цялото небе ликува. Но вярвай от днес до сетния си дъх, че когато се смиряваме, небето ликува и се радва с нас. Че ние сме се смирили. Бог и небето винаги се радват, когато ти и аз се смиряваме. И обратното е. Какво е обратното? Има и обратно. Когато се възгордяваме, кой ликува? Адът. Адът ликува, когато се възгордяваме и когато се въздигаме над някой друг. Дали над съпруга си, дали над съпругата си, дали над децата си, над колегите си, над съучениците си, над съседите си. Добре, тук имаме между нас шофьори. Когато тръгнем
и в яда си го изпреварваме и се дразним, и се гневим, и се ядосваме, и аз изпадам в такива ситуации, и го признавам. Степчето е тук и не знае много добре. Кой тогава се радва? Знаете ли тогава какво става? Тогава Ада казва: ето, един от нас, той си въздига, той го изпреварва. Дига 120, 150, 160, бърза. За къде бързаш? Важното е да го изпреваря, не мога да го търпя. Така ли? Не забравяй кой се радва. Не ти казвам да караш с 30 и 40 да не изпреварваш никой. Не, нямам това предвид. Но ти казвам, когато се възгордяваш вътрешно и се натигат сърцата ни, не от Божията слава и помазание, да разсъждаваш и да мислиш, да си спомниш кой се радва тогава. Евреи 2.9. Имайте търпение още малко. Казва: но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че е увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Тогава, къде търсим Исус в нашето ежедневие? Докато се въздигаме, вярваме ли, че тогава ще го намерим? Докато се възгордяваме, докато заставаме над другите, да бъдем над тях. Искаме ли да видим Исус Христос в живота ни? Това е нашата надежда. Христос в теб и в мен. Това е нашата надежда. Погледни малко по-надолу. В нашето обстоятелство, в това, в което съм поставен. Погледни по-надолу. Когато се смиряваме в нашето обстоятелство, там ще намерим Христос. Там Той ни чака да се смирим и да застанем в смирение. Исус ще бъде проявен в живота ни, като се смирим. Галатяни. Галатяни 3.13 казва: Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Може да си представим следната картина. Исус Христос, Божието Слово, пише закона и го дава на Моисей на камък. И там, когато пише на камъка, той пише: проклет, който виси на дърво. Пише за себе си. И знае, че след 1000 години той ще бъде проклет и ще виси на дърво. Каква е тази любов, братко и сестро? Каква е тази любов и какъв е този Господ? Сам да напише това и да го изпълни и да знае, че Той ще е проклет, за да можем и ти и аз да бъдем благословени. Каква е тази любов? Той написа проклятие на камък, за да стане сам това проклятие. Ако има законодател, който пише закон и пише, ако някой направи или какво си и направи това нещо, да бъде умъртвен и убит. Добре, има този законодател, има приятел, с който се израснали от малки. Един ден карат неговия приятел и неговия приятел е извършил това, което законодателят е записал. Тогава законодателят казва: аз ще умра вместо него, за да живее той. Така направи Христос. Давайки закона, изпълнявайки закона, за да можем и ти и аз да живеем. Ще търсим ли благодат, ще търсим ли комфортен живот на тази земя или живот достоен за Христос. Живот като Неговия земен път. Ще завърши с това. Първо летописи. Четете се много. Първо летописи 21 глава. 22 стих. Казва така: Давид отива при Орна, там където той вършеше, и казва:
Дай ми мястото, където е този Харман, за да издигна на него жертвеник на Господ. Дай ми го за пълна цена, за да престане язвата между народа. А Орна отговори на Давид: вземи си го! Вземи си го! И нека господарят ми царя направи каквото му се вижда за добре. Ето давам воловите за всеизгаряне, диканите за дърва, житото за принос, всичко давам. А цар Давид каза на Орна: не, а непременно ще го купя с пълна цена, защото не искам да взема за жертва на Господа това, което е твое. Нито ще принеса за всеизгаряне без да платя. И сега, никога не давай на Господ принос, който не ти е струвал нищо. Никога. Парите, които ги принасяме и ги даваме, те са ни стрували нещо. Труд, време. Никога не принасяй на Господ нещо, което не ти е струвало нищо. Ето Давид сам. Всеки би се възползвал от положението на цар Давид. И ако ти и аз сме царе, и ако ни подаряват нещо, да, ще го взема, ами той ми го дава сам. Дори да дойде някой да ме изобличи, ще кажем, той сам ми го предлага, що да не го взема? Аз съм цар. А как беше Ахав? А как беше и съпругата му? Отидоха, убиха човека и взеха лозото. Няма нищо общо с тази ситуация. Така, Давид е цар. Но Давид е човек по Божието сърце. Там е разлика. Бог е толкова велик, че дори аз, Давид, като цар, трябва да се смиря и да купувам. Дори царя трябва да се смири и да купи за Господа, за да пожертва. И трябва да знаем, че купувачът винаги е по-нисък от продавача. Всички сме изпадали, продавали, купували, знаем. Единият казва една цена, другия казва друга цена. Купувачът винаги е по-нисък от продавача. Защото продавачът решава на колко да го продаде. Но другото, което е много важно, Давид е даващ. Давид е даващ. В 29 глава там се казва, че той казва: но кой съм аз и кой е народът ми? Тогава, когато беше събрал златото, среброто, мета, желязото, дървата, всичко беше събрано за построяването на храма. И той казва: аз ги давам тези неща. Всичко, което съм събрал през тези години. Да, аз няма да построя храма, храма ще го построи моя син. Но аз давам всичко това, защото аз съм го събрал за Господ. Но кой съм аз и кой е народът ми, за да можем да пренесем доброволно принос като този, защото всичко е от теб и от твоето даване на тебе. Така, въпросът ми е: ще участваме ли ти и аз в нещо, за което някой друг ще получи награда? Всеки един от нас иска да получи награда. Но ще участваме ли в нещо, което друг ще получи награда? Не ти. До времето на Исус храма се наричаше как? Соломоновия храм. Не е Давидовия, а Соломоновия. Така че, молил ли се днес за някой, който има нужда? Имаше представени нужди. Молил ли се за говорителя? Не, че съм аз. Всеки път се моли за говорителя, защото това е Божието Слово. И това е храната, която те храни. Която храни и мен, която проповядвам на себе си. Молим ли се? Да, някой друг ще получи награда. Нека. Благословен да е. Ще завърша с това. Това е много важно, което прочетох. Защото сме чужденци пред теб и пришелци, както всичките ни бащи, дните на земята са като сянка и няма нищо трайно. Господи Боже наш, целият този куп материал, който сме приготвили за да ти построим дом за Твоето свято име, идва от Твоята ръка. И всичко е Твое. И всичко е Твое. И сега какво правя аз? Или какво правим ние? Вземам от лявата ръка на Бог, слагам в дясната и казвам: аз извърших велики дела. Аз направих велики неща за Господ. Взех от лявата му ръка и сложих в дясната. Словото казва: всичко е Твое
Аз от твоето вземам и на тебе давам. Няма откъде Давид да вземе злато, сребро, всички тези неща. Защото какво казва Бог Словото си? Мое златото, мое среброто. Мое. Но той иска да се смирим и да жертваме, да даваме. Той изкупи телата ни. Телата ни не са наши. Частите, очите, ушите, ръцете, краката, устата, езика. Езика, с който прекарстваме, е Негов. Знаем ли? Езика, с който прекарстваме, е Негов. Очите, с които гледаме похотливо или замесливо, и те са Негови. Ама гледаме, а те не са наши. И когато казваме, предавам себе си на Теб, Боже, тази седмица, какво правим? Вземаме и по-скоро връщаме Неговото. Предавам себе си означава връщам на Теб Твоето. И 20 стих казва така. Тогава Давид каза на цялото събрание: благословете сега Господа вашия Бог. И така цялото събрание благослови Господа, Бога на бащите си. И като се наведоха, се поклониха на Господа и на Царя. Това е пътя за нас. Амин. Нека да видим глави. Господи, насилите на слава, заставайки днес пред Теб, в Твоето присъствие, ние се предаваме и духовно, и физически, Господи, Те молим да ни благословиш такива, каквито сме, да ни употребиш и да ни направиш съдове за почетна употреба. През тази нова седмица, каквото и да стои пред нас като предизвикателство, ние вярваме и заставаме на Твоето Слово, което Ти казваш, Господи: дерзайте, аз съм с вас до свършика на века. Благодаря Ти, Татко, за всеки един, който е на това място тази сутрин, за това, че Твоето Слово е живо и деятелно и тази сутрин Твоето Слово ни насърчава да се смирим, за да бъдем Христоподобни. Не да бъдем подобни на някой Христо, но да бъдем подобни на Христос, на Господ Исус Христос, за да може образът му да се отпечата и да се изявява и да се вижда все по-явно и явно в делата ни, в нашия живот. Всички около нас да виждат, че ние вярваме в нещо по-различно от идол или кумир, че ние вярваме в жив Господ и имаме жива надежда. Ние Ти благодариме, Татко Святи, за всяка една душа, която е прекрачила тази сутрин прага на Твоя молитвен дом. И нека всеки един да бъде благословен в дух, душа и тяло. Семейството му, близките му, роднините му, приятелите, неприятелите, всички. Господи, цялата тази поднебесна, която се е надигнала, да бъде озаптена в Твоята мощна десница. И всяка една стрела на поднебесната да бъде угасена в Твоята божествена мишница. Благодарим Ти за тази божествена защита, за Твоята благодат, за това, че тази сутрин всяко едно сърце ще излезе от тук променено, до костък, изпълнено, нахранено, благодатно, готово да бъде даващо плод и този плод да има вечна трайност. Благодарим Ти в святото име на Твоя Син и нашия Господ Исус Христос, чрез Святия Божи Дух, да бъде благословено име. Амин. Ще изпеем песен, през която ще съберем и дискуса. И по цял късно село дъждия, не крече е чудно и величе, Господ мой и спасение мое. Да живея всякога под закрила Божия, без опасност при Него е моята душа. Далече, че се страха,
здраво наведеш до ти. Да живея вся гора под закрила Божия, безопасност при него е моята душа. Далече чрезне страха, сърцеца духа мира, щом наведе Божията ръка. Ще ни прати за евангелие, да не нищо взете си, на ръце ще те носи, ще те крепи, безопасни и най-мрачни дни. Да живея ся гора под закрила Божия, безопасност при него е моята душа. Далече чрезне страха, сърцеца духа мира, щом наведе Божията ръка. Амин. Бог да ни благослови. И в неделя 10 часа е службата ни тук на това място. Бог да благослови всеки един и другата неделя пак да дойде. Да ни избяга от Божията милост и от Божията благодат. Ще помоля сестра Стефка да завърши с молитва и нека Бог да ни благослови във всичко.